ходиш. Идеално. Това е готино. Не се размазваш, триъгълника, умрех от жега. Ти път това се оплаши от полицай. Обикновено не се плашиш. Дай натам, че има много голяма дълбочина. Къде е натам? Не, имаш дълго... Ама натам да влезем да снимаме, бе, тук да спрем, бе. Тук да спрем, но натам да можем да снимаме. Да, бе, дай натам. Айде ходим, дай. Взимай, какво че взимаш? Умрех от жега, братче. Не, тук е широко. Завърти главата към него. Не. Лекичко. Много е наклони главата. Ето това е. И китката я чупи назад. Назад. Това е. Това е кит. Обратно. Дигни вратичката. Ето това е. Само бе, човек. Опъваше главата. Айде, Иво, скривай се. Иво, давай. Скрих ли се? Не. Верно ли? 3, 4. Айде с дясната си ръка, прегърди го. С глава, ай така назад, давай. Това е, да. Само снимам само ръката. Така. Наклони главата. Тя е наклонена към пътя, значи да я изправи. Главата му как стърчи отгоре или не. Хващам ти твоята глава, бе, бе. Знам, че е зорно, обаче ще стане оригинално. Не съм виждал до сега булка пратица. Обърни се към него сега. Обърни се към него. Към мъжът. Към него. Към много него си. Много него. Застанете ми леко в профил на мой застанете. Да дигнем. Не, да не се дигнем. Що? Така. Дай ви, че ти е кеф. Както си така, тя само да извирни глава насам. Така, затвори главата. Това насам. Това, затвори очите. Я целуним. Просто доближи главата горе до косата. Това е. Изправи той главата малко да изправи. Лекичко наклони обратно, към гората. Добре. Дай малко на което видите от него. Това е. Тя да застане от другата му страна. Не, тя да застане от тина контраст. Няма. Идеално. Сега, тя може ли главата да се види по някакъв начин на жената?
Изключена ли е Влади колата? Изключена, да. Тичай си, вали си си на нещата. Да, изчезвам. Чекай, стига. Нека свее така. Така долу. Ей, коня гледа. Дай го притисни, ей това. Покажи го. Можем още да направим с 16, Можем обаче да вляза отдолу. Можем Това обаче... е с пълна филтъра, пък това е готино небето. Да, много. Ей, това е готино. Супер. Върни го това. Не, върни го това. Е това е. Окей. Да, нося ли? Стори. Да. Аз имам идея, тук има едни мотички при бабата. Гледате по една мотика. Иво, пробвай ни стандартното долу. Това, което искаш, нали трябва да разплита вуала, бе. Ти мислиш, че за жените е толкова лесно тази работа. Така. Значи, Влади, тебе ще така... Не можем да го махнем. Не Не, така. Сели. Готов ли си, Иво? Фасторите сега целя. Така, това бягаш много бързо. Чакай, че скоча първо. Готов ли си? Айде, 3, 4. Супер. Сега, че си ги измъчих по хората. Мерси много. Цикава, че... Няма това предвид, ама ти да го направите бързо. Два домата отстрани служи. Добре, не дай повече домати, сега гледам, сега моля фана стана към повече. Какво да правим сега? Да цъкаме, да гледаме. Ябълката. Ябълка. Сега я после първо. Айде. Гледай я. Яко можеш просто... Чакай ме, човек. Е така, задръж. Задръж така, задръж. Последно снимам. Окей. Затваряй на бленда 22. 20, 22. На 22 си на ниска скорост. На една 20-та. Заключвай фокуса. Не, давай. Моя филтър, я виж очилата как се получава. Не си махна го. Както си така, я за въртигата. Оп, това е. Само ръката, постави глава доле, там. Дай ръка, тази ръка.
Ей, това искам от тебе. Така. Ръката искаш ли? Уфани, давай, сгъвай лаката. Камъни. Ей, това е. Да. Е, така се направи. Е, така. Е, това е, разбираш? Леко леко. Кето. Ама букето, Дай, виж как съм аз. Виж как съм аз. И двете само. И не дърпай Ще много. пускат ли Влади? Още не. Дай лаките назад. Много е. Лаките назад малко. Ама я Е, снимам това е. до... Дай го, изправи Не лекичко цялата. глас. Е, това е. Ма да не ми стана сега. Куме, дай тази ръка на ляво. Лявата на Не го занимай сега, Да. не го занимай, кумаче, гледай какво става. После той ще се Продължението, като му кажа, пуска. Чакам сигнал. Пускай! Както си, така идеално. Идеално. Мини, сега, чакай. Лекичко, нежно. Така? Дай си ръцете на кръста. Не, не. Придърпай се. Завръж. Тя да затвори очи. И да даде хубава снимка. Дай! Али хвърляй! Хвърляй! Хвърля, то се връща към мене. Жестоко стана. Нещата за целите са в нашата плана, нали? Дай целувка. Минаш към нея, разбираш, е това рамо го завъртиш насам. Добре. Все едно Да. ти си я завъртиш. Не, ти ли си натиски, тя го това. Ела така. Ей, тук искам да дойдеш. Не, тя ръката там, все едно. Ей, това е. Остави лаките нагоре. Свали дядото ръка надолу. Да, към мене надолу слизаш, като го приятел. Мога да пробвам.